Здравейте, аз съм Сисо Стоянова и сега ще ви покажа много лесен и бърз начин да направите подарък за Коледа. И ако се чудите какво да направите за свой приятел или роднина, мисля, че това ще ви хареса. Нека да започваме. За направата на гигантските бомбони ще са ви необходими бомбони от всякакви видове, в моя случай близалки, дъвчащи бомбони, смучещи бомбони и дъвки също, и покащи, не знам как се казват, ролки тоалетна хартия или картон и панделки за отстрани. Също ще са ви необходими лепило или силиконов пистолет, ножица, а моята е тя, ножица, и хартия за букети, която можете да закупите от всеки магазин за цветя. Да започваме. Ще направя няколко бомбони и за първия ще използвам това парче картон, което предварително изрязах от лист размер А4 и се превърна в това. Остатъка, другата част, другата половина ще използвам за още един бомбон. И те ще станат горе-долу еднакви. Добре, готови сме. Лепилото е изсъхнало. Леко криво е, но това няма значение. И сега, понеже не ми се занимава с чакането на C200 да изсъхне, чакам пистолета ми, силиконовия ми пистолет, да загрее, но все още не е загрял. Няколко минути по-късно пистолета ми вече е загрял и сме готови да залепим хартията за букети. Малко ми е трудно да работя с една ръка. Нека да видим дали ще стане така. Добре, предполагам, че така е добре. И сега пистолета загря още по-добре. Разгъваме хартията за цветя и я увиваме. И увиваме парчето картон. Поставете лепило на началото на хартията, там където почвате да увивате. Така е добре. Ако използвате силикон, побързайте, защото много лесно изсъхва. И го поставете парчето картон по средата. Почнете да въртите. И края също залепете с силикон или лепило. Става малко бавно, съжалявам за което. И вече го залепих и от двете страни. Ще изключваме силиконовия пистолет. И сега е време за забавната част, поставянето на сладките. Ще отбера някои и започваме да ги слагаме вътре. И забележете, схващам от едната страна, за да не могат да излязат обратно. Всъщност е по-добре направо да вържем с панделката отстрани. И ето как изглежда след като вързах. Първо ще сложа желираните бомбони, защото предполагам, че ще е по-трудно да ги сместя в това тясно пространство. Събрах ги.
Въпреки че заеха прекалено много място, аз ще да ги събера. И сега просто пъхате бомбоните вътре, като внимавате за мястото, където ги пъхате. Аз ще ги побутвам, защото изглежда мястото няма да ме стигне. Така, готово. Сега остана само да затворим като от тази страна. И ето го и крайният резултат, с който се гордея. Стана прекрасно, не е много леко, не е много тежко и е компактно, въпреки че е доста голямо. Надявам се това да ви хареса. Това е първия начин. Сега ще ви покажа втория начин, по който можем да го направим. Нещата, които ви трябват, са същите. Бомбони, хартия и така нататък. Единственото, което се променя е, че вместо да използваме картон, ще използваме ролки от тоалетна хартия. Ако желаете да го направите с подръчни материали, и това е също много добра идея. Да започваме. Този път ще направя този с оранжева хартия за букети. И залепяме отново. Вече залепих от началото и от края и сложих от едната страна панделка. Сега остава да пъхне бомбоните. И вече успях да пъхна по къщите бомбони. Опс. Сега е ред на влизалка, дъвка и всякакви видове бомбони. Освен дъвчащи бомбони, вие може да купите и желирани бомбони. Желирани мечета, желирани червейчета. Предполагам, че също ще е хубаво. И че приятелите или роднините ще се зарадват на това. Опитвам се да натикам вътре колкото се може повече. И мисля, че това е достатъчно. Това остана доста тежичко. Сега остава единствено да завършим с панделка от дясната страна. Но преди това предлагам да добавим още един последен щрих. На предния бомбон сложих ето това, стана супер сладко, като използвах на малко парче картон. Сега ще направя същото. Ето го и парчето картон. И ето стана прекрасно. Накрая продупчих дупка с помощта на този инструмент. Добре. И сега остава само да го поставим. За да изглежда така, ще вземем панделката, ще направим
първия възел. И чак тогава ще поставим картичката. Плътно прилепнала към бомбона. Сега правим панделката. И понеже тези двете са прекалено дълги, ще ги изрежем. И ето го крайния резултат. О, за малко да забравя. Разбира се, трябва да изрежем тези прекалено дълги краища. Мисля, че така е добре. Добре. Няма да стане така. И ето ги, двете малки сладки бомбончета. Готови за подаряване. Надявам се видеоурока да ви е харесал. Ако ви е харесал, може да дадете палец нагоре. А ако не, ще гледам в следващия път да се постарая повече. От мен, чао!